един клип на селски футбол с моя приятел Влади, който е за камерата, много го е срам да се покаже. Добре, Влади, готов си. Пази. Да знаете, че сега, преди това не сме тренирали, така че е нормално, ако се фейлваме. А и не сме толкова добри. Ма как Барса загубиха от Атлетико? Меси. Този път се набоцих. Хора, това ще е за вас един велик боц. Това беше за вас, хора. Ама вече няма да се боця толкова силно, защото най-много да отнесеме вратата и вратаря. Че може да не съм добър, ама боца ми кърти. Ето е вратата, както виждате, две клечки. Тук и тук. Ето го Нуки. Той се приближава с топката. Най-много да си ритне телефона, какъвто е добър. И така. Между другото мога да ви разкажа един виц. Трима приятели отишли на самотен остров. И дошъл един джин. Този джин дал на всеки по едно желание. Първият пожелал да се прибере в къщи. Вторият също пожелал да се прибере в къщи. А третият осъзнал, че му е самотно и пожелал двамата негови приятели да се върнат обратно. Тролойка. Сега ще се опитам да направя нещо подобно на жалък фалц. Драги зрители, на футбол съм много зле. Трофейс. Давай още една. Ето го Роналдо. Ах, дева, не вкарах. Не вкарах. Опа! Другия път ще оцеля вратата за вас. Ние сме футбол боговете. Сега гол. Вратарче 2. Нападател 7. Както Мануел Нойер, великата германска стена, така Нуки е великата българска стена. След Владо Стоянов. Всеки си има стена, бе. Великата китайска стена, великата германска стена, великата българска стена. Под името Нуки. Великият боц на Нуки. Имаме нещо велико. Боца на Нуки. Ех, не мога да те прекарам между краката. Ето му е вратата, както виждате, не е толкова малка. Ето толкова крачки е. Не гледайте с какви обувки съм. Не е малко, определено не е малко. Да знаете, ето го и самият Нуки, който е Jesus God и е мастър и е про. Сабаца Нуки ще пие. Не е вярно. Сега ще му бия още, да му вкарам, че не съм се наситил още. Добре.